Здравейте! Тема в днешното наше ревю е как да ремонтираме възвратния клапан на някои кайфуни. В случая имам предвид кайфуна, който съм избрал и го продавам в магазина, който е направен с така наречения ремонтируем възвратен клапан. Тоест възвратният клапан е разговеем. Какво представлява самия възвратен клапан? Значи то е една втулка, под която се крият сачма и пружина. Този клапан не позволява на течността да се връща обратно и да изтича от тук. Така, възвратният клапан, който е на този модел кайфуни, е малко по-особен. При него е махнато зареждането с мек накрайник, заради увеличената сила на пружината и е сложено зареждане с твърд накрайник, каквото е и шишенцето в комплекта. Натискаме с него навътре, преодолявайки усилието на пружината и след което почваме да зареждаме. Усилените свойства на пружината натискат много добре сачмата към оринга, който е вътре под втулката, и това дава възможност да няма протичане. Ето, мога да ви демонстрирам до каква степен е силно това. Ето, с всичка сила, и като го пусна, клапана се връща обратно. Ето, опитваме се от тук да натиснем. Няма. И в двете посоки клапан е блокиран. Лекото натискане с върха на спринцовката с отрязан връх или на шишенцето прави този достъп на течност много лесен. Ето, натискаме и зареждаме. Ето и както тук. Извинявам се. Натискаме и зареждаме. Така, но същевременно това нещо в край на краища е елемент, който е механичен и има някаква степен на износване. Сега, как може да го разгубим? Значи, може да го разгубим с някакъв остър инструмент, запъвайки се в канала на втулката и въртейки наобратно. Примерно аз съм го раздвижил. Ето, ако забелязвате как втулката се развива. Така. Значи имаме втулка, която е с резба 3 по 0,35. Ще има данни за точните параметри на нещата. Така, какво има вътре още? Има оринг, който сега ще се опитаме да извадим. Ваденето му е малко трудно, заради това, че е много набит вътре. Най-много да го скъсаме, но ще сложим друг. Да, трудно изреза. Обикновено не го вадя цяло. Но той тръгнем ли да сменяме, той и така е за определено за смяна. Така, ето го оринга. Миниатюрен оринг.
Така, следващото нещо, което излиза отвътре, това е съчмата. Ето е съчмата. Както забелязвате, качеството е огър майка. Така, след което последното, което пада отвътре, е пружинката. Ето я и пружинката. Така. Сглобяването как става? Значи най-напред подменяме оринга. Да го погледнем този. Този е нов, аз съм го сложил преди малко. Така, подменяме оринга с такъв от комплекта и съответно от съчмата с такава от комплекта. Значи, в случая не слагаме желязна съчма като тази, защото това е чисто желязо и е мек отгоре на всичко, а слагаме съчма, направена от мартензитна нераждаема стомана 420. Значи това е съчма, която според различните спецификации в Япония SOS 420, в Щатите SAE 51420 или ISE 420 и така нататък. Това е нераждаема мартензитна стомана, от която правят хирургическите инструменти. От такова е направено съчмата в комплекта. Така, тая съчма няма да се надраска и е достатъчно качествена. Скъпа е, разбира се, но нямаме проблеми с ръждясването и с нейното надраскване. И сега реда на сграбене. Пускаме съчмата, пускаме съответно сменената, пускаме пружината, след което пускаме сменената съчма. Така, и вкарваме оринга. Оринга се вкарва малко трудно. Най-вече трябва с някакъв предмет фи 2,5 да го вкараме така, че да стане равномерно и плътно. Ето го. Вкаране, за да стои вътре правилно подреден. След което слагаме обратно втулката и почваме да навиваме. Така, и навиваме докъдето искаме. Сега, може да натиснем още навътре, с което ще увеличим натиска върху пружината и опирането на съчмата ще стане още по-плътно. Може и леко да освободим. Аз тук използвам едно сведро 2 мм. Може леко да освободим назад, с което ще охабим пружината и е възможно при това положение, след някое време, като пружината загуби свойство и омекне след много зареждания, както имам такива случаи, след няколко месеца, вече да може да вкарваме въздух с мекия накайник. Сега това нещо не е възможно, трябва да натиснем твърдо с твърдия накайник и да зареждаме. Ето по този начин. Въздуха спокойно преминава. Ето правим проба с въздух от обратна страна. Натискам с всичка сила. Ето. Натискам. Няма. Вакуума е пълен от двете страни, как се казва. Това беше от Smoking Maniac, накратко за ремонта на клапана на Кайфун. Кита за ремонт на клапана ще бъде достъпен, може би, след известно време в магазина, в най-скоро време. От мен, до скоро виждане!